Ай! Здравейте на всички! След работния понеделнишки ден и с голямата жега. Добре мина деня. Трябва хубаво свършим работа. Малко ще ходим да си вземем дебитната карта. Прословутата дебитна карта. Днеска съм извънен явно от банката. Защо да взема. Няма да звъна на това номер. Така да видим какви ще ги свършим днеска. Ще имаме едно малко разхождане до отсрещния квартал. После се прибираме директно. Най-много да ходим да хапнем някакъв сандвич. Днеска бех на кантар дали да не ям. На обяд, ама се отказах. Малко да поугладнея. Ще се ръдне в менето с колоездача. Хубаво, че сме от движението и заседиш се на едно место, ще се опържиш като че се опържиш. Сутринта не можах да снимам нещо, пак ми направи мизерия камерата. По-скоро получих съобщения от AliExpress за пратките, които поръчвам. И ми прекъснах камерата да ева. Няма да го кача сутрешното видео. Със сигурност. Малко газ да си дадем.
Като стане нещо такова и не качвам видео. Просто ме дразни, че се случва така. Няма смисъл. Няма да тегля са за къде да се забърза. Червено си. Айде, мой. Се вкараме тук лентата. Ще ми пресъхна устата, мамо. Що не знам. Къв пек е невероятен. Как натича брутално. Сега да си яна да си на плажа, да не си по пътищата. Точно на плажа да си. Във водата и се шляпаш цял ден. Още една електричка. Хубава електричка имаш кой от доставките. Кубе. Един ни колега, който напусна след 2 месеца, беше и той с електричка Кубе. Може да ми е майката. Как се беше изсилил. Какво ще пада да не спре колко ме. Какво че ги гледам. От той време е само за мотори са. Не е за окола. Задуха вятъра. Че от един път как се стопли, няма и много драстично, рязко по-скоро смени температурата. Не мога да се осъзнаем къде сме. Значи ти в банката са до 5 часа. Сега ако не бех първа смена, не можеше да си вземем картата. Може мороци, даже 4 часа сигурно затварят. 4-4,5 макс. Хубаво се падна да съм първа смена, че да мога да си свърша работа. Ето заради това харесвам тази първа смяна. Че може да се свърши някаква работа. Ще завива, другия си завива.
Сега сме ние. Сега да видя откъде да мина аз. Да не се отклонявам много от маршрута. Що е по възможност по най-бързия съкратен вариант. Ах, че хубаво чопърче. Много ти чопър. Кога ли ще си купа и аз такова? Дали въобще ще стигнем до там? Много яко. Ако е счупил пружина, пътя имаше парче пружина. Е дал фира. Хайде бе, няма ли да светнеш? Сега ще продължим напред. Да стигаме до билата и там ще завирим дясно. Тук нямам намерение, макар че тук мога да минам, а нещо е куцо. Нямам намерение да минавам от тук. По локалното един вид. Тук го оправиха пътя, помежду другото, па и рядко минавам, де. Много рядко минавам. Но го оправиха. С изключение на канавките, които не са тъмън. Не можаха да ги здравнат тия канавки. Ще гледам да ги пропускам. Една канавка няма като хората направим. Не знам дали е нормално да са по този начин тия канавки. Според мен може и по-добре да се справят. Възраст пак на тия коли, бе. От тук ще мина, защото там е големо задръстване. Само като видях колко коли има и се отказах. Ще минем отдолу по ВЕО алеята. По-добрият вариант. Тук е много задръстване, натам трудно ще минем. По-добре отдолу. Мислех, че няма да има толкова трафик. Викам, майде още през деня не е дошъл пиковия час, ама като гледам явно си има народ. Не е шега работа. Но отдолу по ВЕО алеята нямаше такива грижи. Директно стигаш. Да дадем малко газ, да не им пречат. Добре е с 40.
по-внимателно, че да не обесеме леко. Хайде, ма! Си! Имало и хора, бе, майка му става. Се намери някой да спре. Човечен. Тук пак съм с повишено внимание, защото мах случката. Ще да бутна една женица тук преди време. Тогава малко по-така с внимание гледаме на нещата, защото няма гаранция, че не може да случи пак. Тук съм на трън и всеки път, като минавам отдолу. Има ли кола, няма ли кола, направо съм с 1000 въпросителни съм. Почти стигнахме. Няма да го започвам. Ще го оставя на аларма. Велосипеда. Тук пред банката да го виждам.